Добър ден! Започваме нашата пресконференция само с 5-минутно закъснение, което е похвално за всички нас. Бих искал от името на организаторите на пресконференцията да благодаря на всички, които в днешния ден се отзоваха на нашата покана и са тук, за да присъстват на настоящата пресконференция. Добре дошли! Аз се казвам Анатолий Еленков и съм пълномощник на Национален алианс Обединени Божии църкви. Също така съм и ректор на Висш евангелски богословски институт, но в днешния ден тук съм в качеството на водещ на пресконференцията. Бих искал преди да започнем с нашите изявления да представя участниците в пресконференцията. От дясно на мен пастор Румен Борджиев, заместник-председател на Обединени евангелски църкви. До него пастир Георги Тодоров, Евангелска баптистка църква град Варна. До него пастор Николай Радев, църква Река на живот, град Варна. Отляво на мен е адвокат Светлозар Николов, Организация за обществена самозащита 1. Веднага след него, вляво, е доктор Вениамин Пеев, проект Свобода за всеки. Вляво от него е професор Дечко Свиленов, Фондация Приятели на България. И вляво и още по-вляво пастор Николай Кокончев, пастор на Евангелска 50-на църква, град Варна. Уважаеми дами и господа, ние в качеството си на представители на протестантската християнска общност в България, както и на редица граждански организации, сме се събрали, за да изразим публично нашата позиция относно провеждането на гей паради в Република България, легализирането на гей бракове, еднополови съюзи, признаването и легализирането на трети пол, осиновяването на деца от еднополови двойки, което би довело до узаконяването на педофилията, изучаването в детските градини и училищата под формата на обучение в толерантност на хомосексуалното поведение и взаимоотношенията между еднополовите двойки. Също така бихме искали ясно и категорично да заявим нашата християнска позиция по отношение на горе споменатите въпроси въз основа на Божието Слово, Библията. Ние считаме, че християнските ценности, традиционното семейство и сексуалните нрави, характерни за българското общество, са силно атакувани напоследък, включително и от медиите в нашата страна, чрез демонстрация на различни видове хомосексуални взаимоотношения, без да се говори ясно и открито за тежките последствия и вреди от подобен начин на живот и поведение. През последният месец бяха събрани 21 700 подписи на български граждани, които се подписаха срещу всички опити за легализиране на извратената хомосексуална култура. С тази подписка поставихме началото на едно мощно движение в защита на християнските ценности, традиционното семейство и бъдещето на нашата нация. Тези 21 700 подписи веднага след пресконференцията ще бъдат внесени в деловодството на Министерски съвет и на Народното събрание. Като нация с дълбоки християнски корени можем с увереност да декларираме, че вярваме в истинността на написаното в свещеното писание Библията, където ясно и категорично се посочват границата между доброто и злото. Ние вярваме, че установеният от Бога модел за семейство е връзка на един мъж, наречен съпруг, и една жена, наречена съпруга, които се свързват пред Бога в свещен съюз, в който като резултат на любовта между двамата се раждат деца, които да продължат и следват същия този модел. Този образец е зададен от Бога още при сътворението на света и човека и препотвърден нееднократно в текстовете на Новия Завет.
В българското общество тенденциозно не се оповестява информация относно наличието на статистически данни и медицински факти, доказващи тежката вреда от хомосексуалното поведение, както за отделната личност, така и за семейството и обществото като цяло. Това, за което единствено се говори и апелира, е за проявяване на повече търпимост, толерантност, а даже и легализиране на хомосексуалните практики. Предвид всичко това, ние считаме, че от изключително голямо значение и необходимост провеждането на национален референдум, чрез който българският народ категорично да се произнесе по ключови въпроси, свързани с легализирането на еднополовите съюзи, както и с целенасоченото натрапване на хомосексуалната култура в българското общество. Каним всички граждани и граждански организации, изповядващи възгледи подобни на нашите, да се присъединят към инициативата за сформиране на инициативен комитет, за организиране на национална подписка, за събиране на минимум 400 000 подписа, с които Народното събрание да бъде задължено да приеме решение за провеждане на национален референдум. Защитата на християнската морално-етична ценностна система, както и на традиционното семейство, е от изключително значение за нацията ни, поради което ние се нуждаем от широко гражданско участие в тази инициатива за създаване на необходимата организация и провеждане на разяснителна кампания сред българското общество, която кампания да последва от референдум. Благодаря ви за вниманието. Бих искал да дам думата на пастор Румен Борджиев, който е заместник-председател на Обединени евангелски църкви. Той ще изрази позиция от името на представляваната от него организация във връзка с гей парадите, легализирането на гей браковете, въвеждането на специализирано обучение в детските градини и средните училища, по посока толерантност към различната полова сексуална ориентация с хомосексуален привкус. Така че, пастор Борджиев, заповядайте. Здравейте и от мен. Декларация на Обединени евангелски църкви в България. Всички християнски вероизповедания в България, членуващи в Евангелския алианс, изразяваме нашето дълбоко безпокойство относно провеждането през последните години на гей паради в София, както и идеята да бъдат узаконени еднополовите бракове в страната ни, а също и въвеждането на трети пол. Подобен род отношения дискредитират авторитета на семейството като съюз между мъж и жена, както и насърчават неморални практики на поведение в публичното пространство. Като християни, които градят живота и дейността си върху библейските ценности, ние изразяваме публично своето несъгласие с подобен род идеи. Ние твърдо стоим на принципите на Библията, където хомосексуализма е квалифициран от Бога като грях и съдейства за моралното падение на човека. Библейският разказ учи, че човек е създаден от интелигентен творец. Той не е продукт на случайно стекли се обстоятелства. Сътворен като мъж и жена, човек създава най-малката здрава и силна градивна единица във всяко общество – семейството. Именно там се зачева и ражда живота. И пак там човек получава не само физическия си живот, но и научава всичко основно за съществуването си на този свят. В семейството се задоволяват естествените му потребности от храна, подслон и любов. Тази грижа се проявява от двама различни по своя пол родители. Много деца са потърпевши от моралният опадък на семейните ценности и живеят без грижата на един от родителите си или дори без грижа от двамата. И никой не е в състояние да докаже, че това е здравословно за тях. Поради тези съображения и грижа за здравето на личността и обществото, както морално,
духовно, така и физическо, апелираме към всички сънародници и към управниците да бъде чут нашия глас. Ние сме загрижени за здравето и морала на българската нация и ще употребим всичките си усилия, възможности и законни средства, за да доведем до знанието на всеки човек това, което е добро и морално основано както върху древните християнски корени, така и върху здравият разум и физическите закони. Нашето желание е българското общество и най-вече децата ни да живеят в страна, където моралните ценности, общочовешки и християнски, както и тяхното публично утвърждаване, ще бъдат основа за изграждане на здрави семейства. Ние по никакъв начин не осъждаме хората, избрали този начин на сексуално поведение, а напротив, изразяваме своята загриженост и готовност за оказване на нужната духовна, душевна помощ. Ние декларираме своята загриженост към духовното състояние на цялото ни общество, както и готовността да се молим за страната ни и народа ни. Бог да благославя и да пази България, българският народ, Обединени евангелски църкви в България. Това е декларацията, която Обединени евангелски църкви представя днес на тази пресконференция пред всички вас присъстващи, уважаеми, и съм готов да отговоря след това на въпроси, евентуално, които биха били зададени. Благодаря ви за вниманието. Въпросите към участниците в пресконференцията ще бъдат зададени след изказването на всички, които са заявили изказване в пресконференцията. Благодариме на пастор Румен Борджиев. Ако наистина имате въпроси към изявлението на Обединени евангелски църкви, моля да ги запазите за малко по-късно. Искам да дам думата на пастор Георги Тодоров, Евангелска баптистка църква, град Варна. Той ще говори за библейската позиция относно хомосексуализма. Заповядайте, пастор Тодоров. Благодаря, уважаеми дами и господа, нека Бог да ви благослови вас и домовете ви. Тази пресконференция има за цел да защити една институция, на която се е градяло и продължава да се гради всяко здраво общество, а именно семейството, и то християнското семейство. Като свещенослужител искам съвсем отговорно да заявя 6 библейски основни твърдения. Първото от тях е: убеден съм, че библейският модел за семейство е единствено правилен. Исус го казва и времето го потвърждава. Евангелието от Марк, 10 глава, 6, 7 до 9 стихове. Обаче в началото на създанието Бог ги е направил мъж и жена, затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си. И двамата ще бъдат една плът, така че не са вече двама, а една плът. И тъй онова, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Проследете стиховете и ще прочетете между редовете, че брака е връзка между два индивида. Брака е публична, социална изява с свидетели. Брака е любов, привързване между мъж и жена. Брака е телесна, сексуална връзка, в която има предварително заложено от Бога в анатомията ни допълване. Брака е сакрална, свещена връзка, богосъчетание. Бог е създал човек по свой образ, мъж и жена. В брачния съюз между двамата има дълбок смисъл. Второто е: убеден съм, че всяко дете в България трябва да се ражда, расте и възпитава от този модел, като не му се налагат други такива. Това също е библейско. Притчи, 6 глава, 20 стих. Сине мой, пази заповедта на баща си и не отстъпвай от наставлението на майка си. Всяко дете има нужда от баща, който да създава правила, и майка, която да поучава. Това са основните авторитети за детето.
Доказано е, че за детето най-пагубна е липсата на ясни правила и авторитети в детинството. Моите деца са ученици и виждам страданието на тяхните приятели в училище поради подобни обстоятелства. Трето, убеден съм, че всяка непродуктивна алтернатива на брака, или както днес често ги наричат сексуални фантазии, от рода на брак между еднополови, брак между възрастни и невръстни деца, наречен още педофилия, връзка между човек и животно, наречена още зоофилия, връзка между човек и неодушевен предмет, обектофилия. Може би сте чували за Ерика Айфел или за Мария Форд. Брак дори между жив и мъртъв. Човек от Тайланд на име Дефи прави това нещо. Такива неща не трябва да се възприемат сериозно и да се ратифицират чрез закони. И това само защото някои други държави го правят. Тук трябва да отбележим, че съществуват две състояния. Първото се нарича сексуална инверсия. Това е сексуална ориентация, различна от нормалната сексуално привличане на един мъж към една жена. Може да се каже, че в резултат на греха всеки от нас малко или много е страдал или още дори страда от такава инверсия. Дори хетеросексуалните са жертва. Те често чувстват влечение към повече от един мъж или повече от една жена. Тази инверсия налага много от нас да водят вътрешна борба. Борба, която не е по силите на обикновената човешка воля често. Затова църквата има лек и той се нарича Божия благодат. Това е незаслужен подарък от Бога за човека. Състои се от безвъзмездна помощ от Бог Святи Дух за всеки, който иска и търси от сърце. Библията и практиката показват, че всеки може да се възползва от тази благодат. Това става след като човек е признал греха и слабостта си в борбата срещу сексуалната си инверсия. След като е поискал прошка и е помолил Бог да му помогне. Всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Казва пророк Йоел, 2 глава, 32 стих. И Новия Завет повтаря многократно този стих. След като чрез вяра в опрощаващата жертва на Христос предаде контрола на душата и тялото си на Бога, човек може да получи свобода. Примерите на победа са безбройни и са ежедневие при вярващите. Влезте в църквите и питайте. Другото състояние е състояние на сексуална перверзия. Това е практикуване на влечението, диктувано от различната сексуална ориентация. Това винаги е идолопоклонничество, защото човека, въпреки че чувства вината, упорито служи на страстта си и с това той отхвърля Бога и неговото предложение за помощ, а това е грях. Римляни 1 глава 21 стих казва, защото кои като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, но извратиха се чрез своите мъдрувания. Ако законите в страната ни стимулират сексуалната перверзия, това ще доведе до анархично поведение, което нарушава равновесието и обърква психологията на подрастващите. При такова развитие на обществото проблема расте в прогресия. Този вид сексуалност не спира с хомосексуализъм. Тя има и следващи стъпки, за които вече споменах. Библията предупреждава, че практикуването и насърчаването на сексуална перверзия е вредно и опасно. Битие 19 глава ни открива историята на мъжете на Содом. Подобна история ни открита и в Съдии 19 глава. Книгата на закона Левит 18 и 20 глави го дава директна забрана с наказание на хомосексуално поведение. Това е по-възможно да се говори, тук е по-възможно да се говори за предупреждение към еврейската нация срещу участие в езически идолопоклоннически практики. Но тогавашното
поведение е било такова и се е изразявало по този начин. Новия завет, Римляни 1 глава, апостол Павел описва хомосексуалните връзки като резултат на езическо падение на сред езичниците. Тук са споменати и лесбийки. 1 Коринтини 6 глава, 1 Тимотей 1 глава. Това са списъци, в които влиза и това сексуално поведение. Пастор Тодоров, ще ви помоля да преминете към заключителни бележки по вашето изказване, тъй като времето доста напредва. Благодаря ви. Благодаря. Само исках да кажа, че България е християнска страна. Това не е клише, това е история, идентичност, култура. Ние нямаме право да отхвърляме с лека ръка Библията, Христос, всичко, което те ни казват за семейството, секса и ориентацията. Библията показва по моралния и етичния път. Тя предупреждава, че отклоняването от правдата води до тежки последици. Искам да завърша с един анекдот. Двама свещеници стоят край пътя и са опънали голям плакат, на който пише: "Краят е близо, върнете се назад, за да спасите живота си." Покрай тях профучава луксозен кабриолет и шофьора вика: "Дойде ми до гуша от вас, фанатици такива." След секунди обаче се чува трясък и се вижда пушек. Тогава един от свещениците се обръща към другия и казва: "Отче, дали не беше по-правилно да напишем: внимание, мостът не е довършен?" Библията доказва във времето своята вярност и актуалност. Не е редно да я отхвърляме, не е редно да я избутваме на страна и да казваме: тя няма значение за нас. Благодаря ви за вниманието. Благодарим ви, пастор Тодоров, и ако има към вас допълнителни въпроси след изявленията, тогава бихте могли да подадете и допълнителната информация, която имахте и не успяхте да споделите с нас. Бих искал да поканя пастир Николай Радев, църква Река на живот, град Варна. И всъщност той ще говори за вредите от хомосексуалния начин на живот и хомосексуалните бракове на базата на социологически изследвания, направени в световен мащаб. Бих ви помолил в рамките на 3, максимум 4 минути, ако е възможно, за да спазим времето. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, съвсем накратко искам да изложа пред вас факти, които не са известни на обществото като цяло, за рисковите, вредата и последствията от хомосексуалния начин на живот, застрашаващи живота, психичното и физическо здраве на отделната личност и на обществото като цяло. За целта ще използвам фактите от научното изследване на Марк Регнерус, доктор по социология и професор в Тексаския университет в Остин, САЩ. Това изследване е подкрепено от Междууниверситетски консорциум за политически и социални изследвания на Мичиганския университет. Темата на изследването е: какво отличава порасналите деца, чието родители имат еднополови отношения. Резултатите на което изследване са шокирали целия свят. Изследването е проведено с 3000 пълнолетни младежи, отгледани и възпитани в семейства с еднополови сексуални взаимоотношения. Първо, социално-икономическа безпомощност. Безработицата при лесбийки е 28%, в нормални семейства 8%. 69% от израсли при лесбийки и 57% при мъже хомосексуалисти съобщават, че родителите са получавали социални помощи в нормалните семейства с 17%. 38% от възпитаници от лесбийки живеят чрез социални помощи и само 26% имат постоянна работа. 34% от израслите при мъже хомосексуалисти имат постоянна работа. За сравнение, израслите в нормален хетеросексуални семейства, нормални семейства, само 10% живеят от социални помощи, а 50% имат постоянна работа. Високо ниво на венерически болести. 25% от възпитаниците на хомосексуални двойки са имали или имат венерически болести поради специфичен начин на живот на партньорите, така наречените родители. Процентите, обърнати в числа, са 750 младежи от 3000 с венерически болести. Обърнете внимание, това са възпитаниците, децата, които са заболели поради специфичния начин на сексуален живот на така наречените техни родители, в сравнение с 8% заболеваемост от венерически болести на израслите в нормални семейства. И най-шокиращите статистически данни са психологичните проблеми.
24% от децата, отгледани от еднополови двойки, са замислили самоубийство. Това са 720 младежи от 3000. В сравнение, замислилите самоубийство младежи в нормални семейства са 5%, 150 от 3000. Възпитаниците от хомосексуални партньори, потърсили помощ при психиатър, са 19% или 570 младежи от 3000. В нормални хетеросексуални семейства са 8%, 240 младежи на 3000. Разстройство на сексуалната самоидентификация. Понеже се парадира в цял свят, че възпитаниците на хомосексуални семейства, в никакъв случай хомосексуалният начин на живот на родителите не влияе на потомството. Ето ги и данните. 30 до 40% определят себе си като хомосексуални. Дадено в цифри, това са 900 до 1200 младежи от 3000 изследвани, които са определили себе си като хомосексуални. Тук искам да фокусирам вниманието и вземайки предвид данните от това шокиращо изследване върху исканията на тази годишния гей парад в София. Няма да се спирам на техните искания към политическа, законодателна и изпълнителна власт. Ще акцентирам само върху исканията им за узаконяване на еднополови бракови, да осиновяват деца и да влязат в училищата и детски градини, за да обучават децата ни и да ги запознават с хомосексуалния начин на живот, под формата на провеждане на ролеви игри, в които ученици се поставят в ролята на гейове, лесбийки, транссексуални и проститутки. Също занимания за развиване на сексуални фантазии. Тук искам да отбележа, че до момента вече разполагаме с факти за тежките последици от узаконяването на еднополови бракове, които важат също и за самите хомосексуалисти в световен мащаб. Най-вече тежки последици за децата относно техния живот, психично и физическо здраве. Особено за упражняваното насилие над осиновените сираци в страни като Норвегия и други. Случая с масовия убиец Андерс Брейвик. На всички ни е пределно ясно, че така наречените хомосексуални двойки не се възпроизвеждат, т.е. не раждат деца. Съответно, осиновените и възпитани от тях деца, 40% ще живеят като тях и също няма да раждат деца. Плюс най-арогантното и нагло искане да влязат в училищата и да обучават нашите деца означава голям процент от нашите деца чрез това обучение ще бъдат склонени да живеят като хомосексуалисти, което ще доведе до безплодие, да не раждат деца. И като се има в предвид демографската катастрофа, в която сме в момента, данните говорят, че за 2014 година имаме 67 600 новородени бебета и 109 000 умрели. За една година сме намалели с 41 400 души. Поради всичко това, за 3 или най-много 4 поколения нашия народ ще изчезне. Тук искам да обърна внимание, че според нашата конституция, член 14, семейството, майчинството и децата са под закрила на държавата и обществото. И ние като граждани основаваме цялата тая пресконференция върху член 12, алинея 1, че Сдруженията на гражданите служат за защита на техните интереси. Тоест, ние сме част от обществото и ние пределно добре разбираме, че семейството, създадено от всемогъщия Творец, от Бога, е основната градивна единица, която се възпроизвежда общество, народ и поради която може да съществува нашата държава България. Разбираме, че има голяма опасност за това да прекрати нашия народ съществуване след няколко поколения. Обръщаме се от тази трибуна и апелираме за здрав разум и воля на нашето правителство, политици и граждани на Република България да не допуснем тези закони и последици от тях в нашата страна. Има основна причина, че ние сме живи и има български народ. Това е, защото нашите родители, баби, дядовци и прадеди не са създавали еднополови семейства, а са следвали естеството и предназначението си, създадени от Твореца, да се възпроизвеждат като раждат деца. Ще завърша с един прост пример. Ако китайският народ, който е около 1,5 милиарда, това е най-мощната държава в човешки ресурс, решат да не раждат деца, само след едно поколение Китай няма да съществува. Благодаря ви за вниманието. Благодарим ви, пастор Радев. Разбира се, ако има въпроси към вас, ще бъдат зададени по-късно. Давам думата на адвокат Светлозар Николов, Организация за обществена самозащита 1. Той ще говори за правни противоречия между нашето законодателство, такова каквото съществува, и практиките на ЛГБТ организациите. Здравейте, уважаеми дами и господа. Аз считам, че живеем в едно наистина тежко и много обезпокоително време, в което ние като български граждани
трябва да изразяваме ясно своята позиция и да предприемем съответните действия за защита на основата на всяко едно общество, и това е семейството и семейните ценности. И ние сме наистина сериозно обезпокоени от следните няколко факти. Значи вече в нашата скъпа родина, вече за 8-ма поредна година се провежда този срамен и позорен акт, наречен гей парад в България. И за съжаление на 26 юни отново беше проведен, подкрепен от 18 държави, финансиран от тях, което ние считаме за една сериозна и груба намеса върху политиката и живота в нашата държава. Друг обезпокоителен факт е, че отново през юли месец 2015 заместник-председател на Европейската комисия Франс Тимерманс обеща да започне кампания, която да прокара законодателство на равнище Европейския съюз, което да гарантира, че браковете на еднополовите двойки, чието правоотношения са били признати от държави членки, се признават в целия Европейски съюз. Ние сме също изключително обезпокоени, че на 21 юли тази година, 2015 година, Европейския съд по правата на човека прие едно крайно несправедливо и антихуманно решение в случая Олиари и други срещу Италия. Въпреки че съдът е посочил, че решението важи само за Италия, обаче трима от съдиите, от тези върховни съдии, се излезе с единно становище, според което това решение следва да се използва, за да принуди всяка страна членка на Съвета на Европа да признае законно еднополовите съюзи като човешко право. Това е несправедлива и недопустима намеса в суверенитета на държавите в Европа, на която ние като български граждани няма как да не се противопоставим. И с днешната пресконференция и със събраните подписи ние стартираме тази кампания, с която ние искаме да се противопоставим на всички, които искат да въведат тази извратена практика и да бъде легализирана. Също крайно обезпокоително е, че вече навлезе в нашето българско законодателство под изключителното лицемерна промяна в Закона за семейните помощи на 28 юли, скъпи граждани. На 28 юли тази година вече нашия законодател приема следната дефиниция за семейство. В параграф 1, точка 1, буква Б се казва, че семейството е следното: родителят и неговите ненавършили пълнолетие деца. Тоест семейство може да се съдържа от един родител и едно дете. Другото, което приема в буква Б, че семейство е също съвместно живеещи родители без сключен граждански брак, които съжителстват на един настоящ адрес с техните ненавършили пълнолетие деца, както навършили пълнолетие. Тоест по този начин се започва да се прокарва факта да се легализира фактическото съжителство между двама човека, да се определи, че това е семейство. Хора, които не са сключили брак, да се определят като семейство и това на законна основа. Това за първи път се случва в България. Това има законно промяна на дефиницията за семейство, което ние виждаме тук, че следващия етап е законодателят да приеме, че семейство е също ако двама души, мъж или жена, живеят заедно, т.е. мъж и мъж, или жена, живеят заедно на един и същ адрес. И те вече са семейство. Тоест виждаме една сериозна промяна в тази посока. И именно за това, че също виждаме, че за тези 8 години в медиите изключително агресивно се прокламира тези хомосексуални взаимоотношения и се промотират хора, които практикуват тези практики. И именно за това, на базата на нашия върховен закон, Конституцията, съгласно член 16, трябва да заявим, че семейството, майчеството и децата са под закрила на държавата и обществото. И ние като български граждани следва да изразим ясна позиция, като наистина положим всички усилия да организираме, да съберем необходимите подписи и България да заяви пред целия свят, че ние сме за семейството и сме против всякакъв род
и извратени взаимоотношения между хора. Така че каним всички организации и се радвам да се присъедините в тази кампания. Благодаря ви. Благодарим на адвокат Николов. Думата даваме на доктор Вениамин Пеев, проект "Свобода за всеки", който ще говори за вредите, които биха могли да се нанесат на деца, ако се въведе изучаването на хомосексуалното поведение и взаимоотношения между еднополови двойки в детските градини и училищата. Заповядайте, доктор Пеев. Благодаря. Бих искал да се представя преди всичко като български учител от СОУ доктор Петър Берон в град Перник, а също така и като лектор на Висшия евангелски богословски институт. Разбира се, пряко съм ангажиран и с проекта "Свобода за всеки", където съм отговорен редактор и работя доколкото мога активно за пропагандиране на семейните ценности, които са представени в библейското учение и в българската култура. И като български преподавател искам да подчертая, че разбирам нашата ангажираност на учителите на всички нива и за всички възрасти като пазители на българската култура и радетели за българската просвета. Не случайно ние сме наричани будители, което означава, че можем да бъдем не само защитници, но и в авангарда, когато има битки за подкрепа на ценностите на нашата култура и просвета. И във връзка с това, моля да ми позволите да цитирам становището на кенийския президент Ухуру Кенята, което той изяви, и аз препоръчвам да бъде гледано от всички вас, защото го има в интернет форумите. Становището, което президент Кенята на Кения изрази в присъствието на президента Барак Обама. И той каза, че споделя много от ценностите на американското общество. По отношение на борбата срещу тероризма, по отношение на финансовите проблеми и решаването им, по отношение на много културни ангажименти, но категорично не споделя като държавен глава и представител на своето общество аспектите на американската култура, в която се поставя недопустим акцент върху хомосексуалните взаимоотношения. И той каза буквално следното, президент Кенята. Проблемът на американското общество не стои в фокуса на кенийското общество. Ние живеем в период на глобализация и глобализацията може да се разбира, грубо казано, в две посоки. По отношение на културата. Едната посока е локалните култури да бъдат съхранени. Другата посока е локалните култури да бъдат подчинени на някоя по-голяма сила. Аз категорично смея да заявя, че проблемът на гей браковете не е проблем на българската култура, за да бъде решаван в полза на тази култура. Мога да цитирам много статистически данни. Но искам да подчертая, че има много смущаващи изказвания в публичното пространство на защитниците на гей културата. И ще цитирам една защитничка, българка, която си позволява да посочва като негативен пример любовта между Яворов и Лора. Защото това би означавало, че ако българското училище се поставя акцента върху любовта между мъж и жена постоянно, били ощетявани онези, които проявявали любов в еднополов аспект. Не знам тази госпожа дали е изучавала добре историята на Яворов и въобще българската литература. Защото ако ние тръгнем в тази посока, би трябвало да интерпретираме прочутото Ботево стихотворение "До моето първо либе", понеже либе е в среден род, като неполов обект на любов. Въпреки че Ботев си позволява да поставя акцент върху девойка в неговото стихотворение.
Сигурно ние би трябвало, когато разглеждаме Подигото, да поставим акцента върху любовта между Бойчо Огнянов и доктор Соколов. Доктор Соколов е красива личност, там добре е подчертано от нашия патриарх на българската литература, измествайки фокуса на любовта между Бойчо Огнянов и Рада Госпожина. Вероятно ние ще трябва да тръгнем в една посока, която да унищожи изградени ценности, нравствени ценности, художествени ценности, естетически ценности, които ние сме унаследили от нашите предшественици първоучители. И сигурно трябва да отидем в една посока, в която да изместим фокуса от добродетелта любов между мъж и жена, която стои на второ място след любовта към родината. И може би, ако тръгнем в тази посока, ние ще трябва да се откажем и от понятието, което е свято за нас родина, понеже е в женски род и в най-добрия случай ще трябва да използваме татковина, защото там има само акцент върху бащата. Категорично не само аз съм против, аз съм разговарял с много мои колеги, ние ще застанем категорично против, срещу всеки опит да не бъде натрапена система, дори и под формата на легализирана система, на гей двойки и на обучение в различните нива на нашите училища. Категорично ще застанем против, защото ние бихме унищожили цялото си културно, нравствено и естетическо наследство. Ние ще засегнем най-напред ценностите на родителите на нашите деца. Ние ще засегнем религиозните ценности. Ние не говорим тук само за понятия, които са валидни за християнство. Ние знаем, че в исляма също така има категорично не изразено спрямо всякакви гей взаимоотношения. Юдаизма. И това са основни религии в нашата страна, в нашата култура. Затова ние ще бъдем против и ще продължаваме да бъдем пазители за нашите автентични, оригинални, български ценности. Вмешателство на чужди култури няма да допуснем. Ние ще споделяме много други ценности, както подчерта президента Кенята, но в заключение искам да кажа, и когато ние споделяме ценността за борба срещу тероризма, не е ли културен тероризъм налагане на чужди културни ценности върху нашите изконни такива? Даже има и такава формулировка. Говори се за културен империализъм. Ние няма да допуснем това. Ние ще бъдем верни на онова, което сме наследили и онова, което е наистина верою на българския учител, който е будител. Благодаря за вниманието. Благодарим ви, доктор Пеев. Наистина много интересен подход към темата. Надявам се след това всички присъстващи да имате и въпроси. Професор Дечко Свиленов, Фондация Приятели на България. Той ще говори за вердите от гледна точка на медицината в следствие, хомосексуалният начин на живот и хомосексуалните практики. Уважаеми приятели, с благодарност приемам тази покана и най-напред няколко думи за мен. Имам духовно и медицинско образование и съм работил 36 години в Българска академия на науките. Представлявам една благотворителна фондация, чрез която се внасят тонове помощи, а също се разпространява и християнска литература. Темата на днешната пресконференция предполага задължително 3 въпроса. Първо, има ли в България ценности? Второ, и ако има, какви са те? Второ, от какво са застрашени тези ценности? И трето, руинират ли тези ценности и как могат да се възстановят? По първият въпрос, ние българите сме християни от 865 година. Въпросът е дали през тези 1150 години ние практикуваме ценностите на християнската вяра. Погледнато исторически мисля, че те са били защитавани най-добре по време на турското робство. Хиляди мъченици,
които дадоха живота си, но запазиха вярата си. Вторият въпрос. Източникът на християнските ценности е Светата Библия. За да кажем, че ги имаме, това значи да живеем според тази Библия. Библията казва: не лъжи. Как са нашите политици в това отношение? Оправдават се, че го правят в името на народа. Библията казва: не кради. Да погледнем полицейските хроники и видим дали се изпълнява това нещо. Кражбата е нещо обичайно и дори автокраците не се наричат крадци. Библията казва: не лягай с мъж като с жена. Това е мърсотия. Левит 18 глава. Ами политиката ни за толериране на хомосексуалността в различните изяви? Съвсем накратко ще си кажа мнението като лекар, християнин и гражданин в това отношение. Хомосексуализмът е факт и ние не можем да го подминем. Ето няколко въпроса. Първо, вродена ли е или е придобита формата на сексуално поведение? Второ, физиологично ли или патологично е състоянието на хомосексуализъм? Трето, какво е отношението на този начин на поведение към християнските ценности? И един малко по-страничен въпрос засегна се тук. Защо в мюсюлманските страни няма хомосексуални изяви? Тук трябва ние като християнска страна бая да си помислим. Пето, тези изяви белег на прогрес ли са или напреднала цивилизация? Нямам необходимото време, за да отговоря подробно, затова ще си позволя да цитирам един световно известен психиатър, лекар, доктор Марк Цукерман. И това, което ще кажа, е цитат от този известен лекар и психиатър. Освен това, това цитиране правя, тъй като когато се говори за дадена общност, или за дадена личност, или за дадена група, не е коректно да се критикува, ако тя не присъства. Затова аз ще цитирам какво казва този психиатър. Хомосексуализмът е душевна болест. Всички съществуващи до момента доказателства, че хомосексуалността е вредно явление, е вродено явление, са несъстоятелни. Очевидно е, че хомосексуализмът е мъртва клонка, както от нравствена гледна точка, така и от гледна точка за биологичното продължение на рода. Основната теория, че хомосексуализмът е психично заболяване, се формира в световната медицина още преди 150 години. След дългогодишни масови протести от страна на хомосексуалисти, особено в Америка, Световната здравна организация през 1992 година изключи хомосексуализма от списъка на психичните заболявания. Това няма нищо общо с медицината и науката, тъй като всеки човек знае, че това е едно напълно противоестествено явление. 5 години след изключването на хомосексуализма от списъка на психиатричните болести, се проведе допитване до 10 000 американски психиатри. От тях 69% смятат хомосексуализма за психично заболяване, което се нуждае от специфично лечение. На въпроса
Какво е лошото на хомосексуализма, както обикновено се поставя тук и там, доктор Цукерман отговаря така. Цитирам. Колкото и да е комично, ще разгледам тази ситуация като една обикновена готварска тенджера. Ясно е, че тя е предназначена за готвена храна. Глупаво е да я използвате нощно време като гърне за физиологични нужди. Още по-странно е да я сложите като мотоциклетна каска или пък да си сложиш будилника вечер в нея, да те дрънка по-силно. Така е и с човешката полова система. Ако тенджерата има някакъв дефект, ще се търси начин да се оправи. Ако репродуктивната система на човека има някакъв дефект, ще се търси начин да се лекува. Очудваме фактът, че хомосексуалистите не наричат тази своя ориентация болест, но винаги, когато се заговарят, те казват: нашето състояние е нелечимо. Тогава какво е? Има центрове за лечение на алкохолици и наркомани. Защо да не се създадат центрове и за лечение на хомосексуализъм? Тъжно е, че тези хора не желаят да се излекуват от своята болест. В заключение доктор Цукерман казва следното: на болестта може да се съчувства, но не и на това да заразяваш другите. Къде сте виждали хора, болни от други болести, да организират паради и да демонстрират своята болест? Уважаеми професоре, времето на пресконференцията изтича, има следваща пресконференция. Обърнете се към доктор Цукерман. Само за миг да довърша каквото казва. Изречения. Да, благодаря ви. Само при две болести пациентите не признават, че това са болести. Това е шизофренията и хомосексуализмът. Това е мнение на доктор Цукерман. Ще свърша с него, исках още няколко думи да кажа, но ако се появят въпроси, съм готов да отговоря. Благодариме, професор Свиленов. Времето на самата пресконференция изтече. Това, което искам да кажа в заключение, е, че след няколко минути 21 700 подписа ще бъдат депозирани в канцеларията, в деловодството на Народното събрание. Също така тази пресконференция е своего рода покана към всички граждани и граждански организации, изповядващи подобни на нашите възгледи и ценности, да се присъединят към инициативата за събиране на 400 000 подписа, с които да бъде предизвикано решение на Народното събрание за провеждане на национален референдум по темата. Съжалявам, но най-вероятно няма да може да приемем въпроси, евентуално в фоето, ако някой има въпроси и настоява да вземе интервю или да зададе своите въпроси, ние ще бъдем на разположение в фоето на този етаж на сградата на агенцията. Благодаря ви. Благодаря на всички колеги журналисти и представители на организации, които се отзоваха на нашата покана. Благодариме ви. Целта на тази пресконференция беше да се изрази позицията на граждани, голяма част от които от протестантски църкви по отношение на хомосексуалните практики. Всичко започна с един протест пред община Варна преди месец и половина и събиране на подписи, което прерасна в една национална инициатива. До днес сме събрали около 22 000 подписа, които ще бъдат внесени след малко в Народното събрание и представени пред народните представители. Всички тези подписи са като едно начало, чрез което искаме да инициираме
национален референдум по отношение на тези хомосексуални практики. Така че това е едно начало и с пресконференцията се обърнахме към всички организации, които подкрепят тази идея, които са за семейните ценности и които ще бъдат с нас в тази битка, която вероятно няма да бъде лека, нито пък къса, но с Божия помощ ще представим Божията позиция. Искаме тази нация да не попадне под проклетията на всички тези ужасни практики, които в момента се промотират.